така. Забъркваш се, кажеш. DJ.
Не работи. Не. Изкарвай го на слънцето там да се. Ей, това да. Мах това радио. По-късно или лесно? Не, чай. Не. А? Аз имам ключове за всякъде. Ти си отиваш? Ами хубаво, добре, ами той не ми трябва ключове за там да Сега задължа. вечер варя чаш. Но и това е заради това става. Защото цяла вечер се Нищо няма. Аз така бе. Нещо. Някой ме е съснал. За коя? Те. Нищо. Ко значи нищо? няма някой брат, ти си. Ще биеш ли някого? Не. Кой ти разбрали кой е дал на вашето лабиджуента? Не помня. А? Катрина. Катрин. Аз спънката от маза. Ми той виж пак. Направо кой да сазиш да го е. Не ми позакълват това. Бе, това да човек. Ще тръгнем толкова. Ма то нищо няма, Нищо то ти го няма. отскупна, то ти го спрява, то си вървеше. Защото ако са мокри и продължи да върви. Ти не смиш, че спрява върви, защото ти го намокри. Не бе, на го това. На кабели, мабели, Ти отскъм на кабелите във байка. Ти даже не си е готово за употреба. 100%. Ей, да се опърнем тук от заедно, сянка. Аз не съм сял. Ми седнела, да аз мога да пускам. Аз се виках отида малко вър. И ножа се щупе. Не, да е готова за употреба. Викам да тръпнеш малко от тия работи да го сложи. Ти интернетчето фана ли го? Те, нали? Това беше, нали? Тия работи. Те трябва са, да. Някой ме зарядно за Nokia, бе. Тънко. Ти в офиса на баща ти нямаш ли? А? Ей, Дженко! Я ела за малко. Еми, той му се скриха тия работи и не знам как да ги изкараме.
който и да е да дойде да го натисне, защото не знам как става. А Дженко ли отиде? Дженко! Лаза малко. Чули, Дженко? Не, ти си го развалил, не знам. Аз съм го развалил. Аз не съм бил там. Добре, аз съм го развалил, само как се натискаш тук да ти излезат двата плеера? Абе, телефона ми прави клипче горе, знаеш ли, от толкова време, бе.